Уважаеми зрители, в нашата история има дни, в които сме побеждавали, в които сме губили. Но има и дни, в които сме правили просто глупости. Били сме недълновидни. Има глупости, които предизвикват усмивка, пренебрежение или срам, но има и глупави решения, които сме платили с кръв. Започва операция Слава. През изминалата седмица много се говори за партито с телефоните и за жадните за технологични знания депутати. Но да отидеш на партия, за да ти подарят телефонче, не е най-голямата глупост, която нашите депутати са правили. Една от най-големите глупости се случва на 12 декември, днешната дата, през 1941 година. Българските депутати в този ден с овации обявяват война на Америка и Англия. Мисли се, че тя ще е символична. Имало е дълги възторжени аплодисменти, отделни викове браво и да живее България. Овациите продължили повече от няколко минути, пишат вестниците тогава. Само 2 години по-късно обаче, пак през декември, със София се случва нещо интересно. Британският премиер Чърчил прави следното изказване. Нужно е да се удари единствено столицата на България, за да капитулира цялата държава. Този град, София, трябва да бъде унищожен, сринат до основи, а в неговите развалини да се засеят картофи. Това е казал Чърчил. И да ви кажа, не бива да му се сърдиме, ние сме им били враг. Сами сме се поставили в тази позиция. В небето на София се появяват стотици огромни самолети, истински летящи крепости. И започват да хвърлят бомби. 11 пъти те удрят София. 4500 тона бомби се изсипват. Над 12 000 разрушени сгради. 1243 убити. Според други данни, над 2700 са убитите. Най-голям е ударът на 30 март 1944 година. Тогава 450 тежки американски бомбардировача хвърлят около 30 000 запалителни бомби над София. Образува се бомбен килим, огромен пожар. Какво ли си мислили тогава депутатите за тяхната символична война на шега? София, разбира се, не е изтрита от лицето на земята, нито в руините са и засадени картофи. Главно обаче заради нашите летци герои. Герои като живите торпили Димитър Списаревски и Недел Чубончев. Сигурно знаете, те свалят големи и тежко въоръжени летящи крепости чрез тарани. Удар на самолет в самолета. Това е голям подвиг. Един факт, дребен може би. Един американски самолет Боинг Б-17 имал на борда си за защита 12 тежки картечици. Не е било лесно даже да го доближиш. Разбира се, София оцелява и защото англичаните и американците са имали далеч по-важни цели в Германия. Но фактите си остават. Едно глупаво решение на тогавашния политически елит стоварва върху хората истински ужас. И бомбите не са правили разлика между тези, които сигурно са аплодирали решението да обявим война, и тези, които са били против. Ужасът, страхът, смъртта са ни направили равни. Дали днес можем да сме равни и заедно срещу новите ни далеч по-безобидни бомби? Често не ни се получава. Разказах ви тази история, първо, за да гледаме внимателно, когато някой политик или въобще който и да е от нас бурно ръкопляска. Овациите често замъгляват истината. Второ, защото въпреки ударите и София и страната ни са оцеляли. Преживяли сме този удар, ще преживеем и депутатите търсещи телефони и фалшивата диплома на Калина. Сега, когато никой не сипе върху нас бомби, може би е по-лесно да спрем да оцеляваме и да почнем да живеем.